Бихте имали цялото си богатство в биткоин? Биткоин има тенденцията да расте като процент от моето богатство. Това е причината, поради която хипербиткоинизацията е със сигурност нещо, което ще се случи. В бъдеще биткоин съвсем по натурален начин ще струва, ще бъде 90% плюс от на всеки един човек нетворта. О, купих за $100 биткоин преди 10 години, а сега е 90% от имането ми. Ей, такива коментари ще има. Напълно съм съгласен, когато закупих при 2017 година малко количество биткоин, беше около 1% от всичкото ми богатство. През 2021 година то порасна до 18%. До 2025 година аз лично очаквам да бъде 60% или повече от моето богатство. Моите акции направо са нищо пред биткоин за сравнение. 7-10% вдига на цената на година е просто ужас. Честита Коледа на Сатоши Накамото, ти си моят герой. Какъв е извода? Колкото по-рано флеш на 100% в биткоин, толкова по-добре. Аз съм 97% в биткоин. Бих бил 100%, ако можеш да го харча където си поискам. Този вика, вече съм 100% в биткоин. Ще пусна една анкета, че ми е интересно, между другото. Колко процента от всичкото ви богатство е в биткоин? Това броим. Апартаменти. Коли. Акции, злато, ниви и всяки други недвижимости. Парите в банката, това е. Парите, които имате лесен достъп, дори и ако трябва да продадете нещо, но не броим сега продадеш дрехите, телефона и нещо такова. Под 10%, под, окей, 10 до 50%, 51 до 90% и 90% плюс. Имам 95% от парите ми в биткоин. Аз ги деля 50 на 50 в биткоин и в недвижимо имущество. Общо взето нямам никакви акции или пари в брой. Това не е финансов съвет, но до момента ми е свършил доста добра работа да се справя с инфлацията. И аз съм в подобна позиция. Много хора ми препоръчват да диверсифицирам в типичните инвестиции. Сребро, злато, акции и така нататък, но общо взето с това, с моята тактика се справям доста добре. Недвижимото имущество е един страхотен начин да leverage your money, което означава, че имаш примерно имот, който струва да кажем половин милион, ипотекираш го и вземаш 300-350 хиляди заем. И с тези 350 хиляди заем всичко можеш да направиш. Да купиш биткоин, да купиш още един имот с ипотека, даже още два имота и така нататък. Какво бихте направили с животопроменящи пари? Стандартният въпрос, който постоянно го повтарям, защото поред мен края на годината ще дойде време за продажби и хората няма да искат да продават. Събужда се и вашето портфолио е мутнало. За мен да си изплатя ипотеката, знам, скучно е, и да се пенсионирам. След това да започна. Какво означава това? Чалет in the Alps. Какво е чалет? Думата. Хижа ли е това? Какво означава? Къщичка, да. Swiss chalet is a type of building or house typical in the Alps region in Europe. It's made of wood with heavy gently sloping roof and white well supported eaves set right angles to the front of the house. Окей, then. Шалет ли? Как се чете това? Не бих купил 20 коли, яхти и така нататък. Просто искам да бъда финансово независим.
да мога да се купувам нещата от магазина без да гледам цените, да не трябва да се преценявам за сметките. Да се пенсионираш рано, ей това е отговорът. Early retire and YOLO. YOLO, your answer is correct. Буквално искам просто моята самотна майка да не се преценява за нищо. Ще си купя една къща, преди да си купя собствена къща. Най-сетне бих претърпял инцидент с лодка, този за който аз винаги съм мечтал, за да не паща данс. Това ще е най-екстравагантният инцидент с лодка, който някога сме виждали. Ти си човек на културата, сигурно държиш малко монеро. Както де, тъй като сме толкова опиянени от хопиум, ще продължа да работя. И шефа ми да ми вика отново и отново и отново. Не, ще продължа да ходя на работа, но когато шефа ми се развика, ще хвърля така, ще го замеря с едни харти, съседих за Давид, сеща ли така беше на гости за подкаст, и дед вика, ще отивам през старото гад, ще взема един много скъп богат букет за 500 лева и ще хвърля и ще кажа, на, дръж ма! Ой, гад! И ще пуснате стъпата компания. Трябва да живееш в Америка. Да викаш на служителите е неприемливо, нали? Ой, гад, гледам отново How I Met Your Mother. High five, на който е изгледал всички сезони How I Met Your Mother. Да, гледам го силно за пети път. И в един епизод Барни вика на Маршал му обяснява, вика шефът ти като вика това е мотивационен инструмент също като коледен бонус или сексуал харасмент, че не може да сети как е на български, нали? Сексуално нападение, с други думи шефа като пипне секретарката или едиси коя колежка по дупето, нали, като я обара, то това е мотивейшнъл такъв, да мотивиращ инструмент е. Не, а не е такова. А не е нещо неприемливо. О май гад.